Здравейте, аз съм Джан и уча в професионална гимназия Цар Иван Асен II. Днес ще ви представим нашия епизод Ментално здраве от подкаст Гласът на младите и тук ще говорим за неща, които дори крием от самите себе си. Здравейте! Аз съм Памела Петрова, на 17 години от професионална гимназия Свети Патриарх Евтимий и за мен е чест да участвам в подкаста Гласът на младите. Здравейте! Аз съм Александра от Средно училище Свети Кирил Методий и днес ще си говорим за тревожността, за натискът от училище, от родители, за натискът това да си перфектен, за сравнението от социалните мрежи, за нуждата от това да поискаш помощ. И днес точно за това сме поканили един специален гост, а именно госпожа Ани Петкова, която ще ни разясни много неща по темата. Здравейте, благодаря за поканата. За мен е чест днес да съм тук при вас и в точно този епизод на тема ментално здраве, защото именно то е изключително важно, колкото физическото, така и менталното. Така че колкото по-рано започнем открито да говорим на тази тема, толкова по-малко хора ще страдат. Аз съм Ани Петкова, училищен психолог в професионална гимназия Свети Патриарх Евтимий и психолог на частна практика. Аз предлагам направо да започнем. И въпросът ми е първо към госпожа Петкова. Как бихте обяснили менталното здраве? Какво представлява като за един ученик на прост език, без сложни термини? Много накратко казано, менталното здраве е начинът, по който се чувстваш отвътре. Това е начинът, по който вие се справите, който всички ние се справяме с емоциите, с трудностите, с ежедневните преживявания, с ежедневните предизвикателства. Това е начинът, по който ние можем да преодолеем всички тези трудности и начинът, по който се завърнем отново към себе си. Давам ви пример с един телефон. Ако телефон, батерията му остане до 2%, ние не казваме, че той вече не става за използване. Ние просто го зареждаме. Това е и менталното здраве. Когато паднем до 2%, просто трябва да починем, да заредим, да се върнем отново към себе си и да сме готови да продължим. Кога разбираме, че нещо не е наред, а не е просто лош ден? Това е един много хубав въпрос, но първо бих ви попитала вас. Можете ли да разграничите кога просто не се чувствате добре и кога имате нужда наистина да се погрижите за менталното си здраве? Според мен лош ден е, когато, например, си имал нещо си скарал с приятел или си получил кофти оценка или някой учител или родител ти се е скарал и ти се чувстваш кофти. Да, обаче това минава, когато се наспиш и на следващия ден се чувстваш добре. Правиш нещата, които по принцип обичаш да правиш, ти носиш удоволствие, чувстваш се добре на следващия ден и си забравил случката от вчера. Докато ако нещо не се чувстваш добре, нямаш причина да не се чувстваш добре, но не се чувстваш добре и това нещо стане постоянно. Започва да се повтаря всеки ден започваш да усещаш, че когато правиш нещата, които си обичал да правиш преди и преди са ти носили удоволствие, сега не усещаш нищо, когато ги правиш, тогава може би имаш някакъв проблем и трябва да се погрижиш за него, трябва да говориш с приятел, трябва да потърсиш помощ, защото наистина най-вероятно има някакъв проблем. Точно така, Александра, много си права. Много е важно да разграничим лошия ден от проблема. Всеки има своите пикове и спадове, разбира се. Има дни, в които сме, както се казва, криви, раздразнителни, разочаровани. Имаме си някаква причина. Но тук важното е в никакъв случай да не превръщаме тъгата в диагноза. Това е просто кофти ден. И да, изключително си права, че всъщност трябва да обърнем внимание точно тогава, когато това стане не постоянно, но продължителен период от време. Седмици, месеци, загубите интерес от любимите си хобита, затворите се вътре в себе си, не желаете да разговаряте с близките си хора, интересите ви вече не са това, не ви носят това удовлетворение. Тогава вие трябва наистина да поговорите с някого, защото това е аларма, че нещо се случва и трябва да вземете нещата в свои ръце. Добре, аз казах за това, че когато си тревожен, когато наистина имаш някакъв проблем вътре в себе си, ти губиш любовта си към всичко, което някога много си обичал да правиш и ти е носило голямо щастие. Аз също съм имала такъв период и мога да кажа, че в момента преминавам през него. В момента съм в един такъв период, в който ми е много трудно да се върна към
старите ми неща, към старите ми хобита. Това да обичам, наистина да обичам да ходя на тренировка, да обичам да уча, да чета, да пиша. Някакси тези неща ги правя от задължение, защото знам, че трябва да ги правя. И в същото време ги правя, за да се разсея от всичките ми други проблеми, понеже както всеки друг човек имам проблеми. И с времето започва да ми стават неприятни. Аз преди съм ги правила, за да са ми приятни, обаче в един момент просто осъзнаваш, че тези неща не ти носят удоволствие. И тук мога да попитам госпожа Петкова, как можем да разберем, че сме тревожни, защо е толкова често срещано сред нас да сме тревожни? Абсолютно е нормален начин, по който се чувстваш. Не само ти, всички сме хора на този свят и всички минаваме, както казах вече, през своите моменти, изживяваме по различен начин нещата, които живота ни поднася. Тревожността е част от ежедневието ни. Не е страшно, че човек е тревожен или изживява нещо в момента. Най-важното е да намери сили да го преодолее и да продължи. Не е страшно предизвикателствата, които ни изпраща живота. Страшно е да клекнем и да не искаме да се борим с тях, да не искаме да се справим. Адмирация, че ти се бориш и полагаш огромни усилия. Тревожността мога да го опиша с няколко думи. Тя е алармата в тялото, която дава сигнал, че има някаква опасност. Видиш ли, нещо се случва. Въпросът е, че тази тревожност и тази опасност, тази аларма не винаги е толкова реална. Например, имате контролна, класна, сърцето започва да бие, дъха ви става очистен, започвате да се потите. Колко да е реална тази опасност? Никой няма да умре, без значение от резултата и от оценката. Докато има и реални ситуации в живота, в които тревожността трябва да се обърне внимание. Мозъкът влиза в режим на готовност, тяло започва да се напряга, сърцебиене, учтено дишане. Всичкото това е сигнал за тревожност. И пак казвам, най-важното е да се съберете, да си кажете, това е положението, ще се справя с него. Средно положение няма. И сменяме различните тактики, методи, ползваме какво ли не като инструмент и ресурс в нас, за да се справим. Така че най-важното е да не спирате да се опитвате да се борите и да продължите. Добре, вие казахте, че е нормално да бъркаме, нормално е да грешим, да имаме проблеми. Въпросът е там да продължим да се борим. Да, обаче някои хора, особено на нашата възраст, подрастващи, случва им се доста често дори да ги е страх да грешат, да ги е страх да се борят с проблема и точно затова просто избират да го игнорират. Какво бихте ги посъветвали? Скъпа Александра, ще започна от там, че това даже не е само на вашата възраст. Повечето хора се страхуват да не сбъркат. Някои хора се страхуват да говорят за проблема. И този страх идва от страха от отхвърляне. Какво ще кажат отсрещните? Дали ще ми се присмеят, дали ще ме усмеят, дали ще ме отхвърлят, дали приятелите ми няма да дружат с мен, как ли изглеждам аз в техните очи? Там е работата обаче, че самите ние, всеки има тези страхове и трябва да бъде открит, да говори за тях, но не с всеки. Важно е да говорите. Това е изключително важно. И започвате от най-близките. Ако се притеснявате да споделите, примерно, с родител, то може да споделите с училищния психолог, с класния ви ръководител, с треньора, с възрастен, на когото имате доверие, който е авторитет и който ще ви разбере и ще ви подкрепи. И той няма да ви отхвърли. И със сигурност ще ви помогне. Ако нямате възможност, разбира се, да се обърнете към психолог или на този момент все още не е толкова наложащо или наболял проблемът. Моята психологка ми го обясни така, че стреса е... Казвам го, например. Стреса е преди тест, а тревожността е това нещо, което се повтаря и което има нужда от помощ. Това е разликата между двете. Точно така. То даже не мога да кажа толкова, че е разлика, колкото че постоянният стрес води до тревожност. Именно, да, ето това е.
Да, Това. нали, стрес е конкретна стресова ситуация. Дори това в момента може да се нарече, нали, стрес, когато сме напрегнати, има камери, някой наснима, имате контролна, имате... Абитуренския бал е стрес, сватбата е стрес, раждането на детето е стрес, дори и хубавите моменти, те пак са стрес. Когато се нанасяте в ново жилище, пак е стрес. Нали? Не винаги стрес е само отрицателен, но това е форс-мажорни обстоятелства, които могат да доведат до тревожност. Ама тревожността, когато вече трябва да обърне внимание и да се посъветваме вече с специалист, може да го забележите, когато забележите следната симптоматика. Вие вече или не спите достатъчно, или спите прекалено много, или не се храните, непрекъснато сте раздразнителни, сприхави, както вече казахме, нямате мотивация за учене, за среща с приятели, за комуникация, за развитие, за изграждане, проблем с съня, главоболие, може да се изрази дори в психосоматика, да ви боли стомаха. Имала съм пациенти, които дори се стигат до повръщане, нали, отхвърляйки ситуацията и не можейки да се справи с нея. Така че, да, има много симптоми, които в момента, в който ги забележите, че вече тялото ви реагира и говори, това е аларма и глас, който вие не трябва да го заглушавате. Нали, когато тялото ви казва, имам нужда от помощ, не го заглушавайте. Просто му помогнете. Нека да разгледаме още един термин, свързан с тревожността, именно бърнаут. Аз мога да се включа по тази тема, като бърнаут, т.е. накратко прегаряне. Това е състояние, когато не само един ученик, ами един нормален човек, когато му се натрупат прекалено много задачи, натоварване през деня и когато това се повтаря ежедневно, всеки ден с продължение на седмици, месеци, идва един момент, в който просто мозъка изключва и, да кажем, забравяме елементарни неща, забравяме буквално защо се събуждаме или отиваме в някоя стая и забравяме защо сме шли там. Това са нормални неща, които се случват в такова състояние. Аз като спортист мога да кажа, че при мен се е срещал често и знам какво е да си в такова състояние. Например, имал съм периоди, месеци, в които съм се събуждал рано сутрин преди училище. След това аз съм длъжен да отида на училище. След училище аз веднага отивам на тренировки. Прибирам се, аз трябва да прекарам време за почивка, но всъщност не, защото имам да уча за училище отново. Аз трябва да обърна внимание на семейството си. Да кажем, имам приятелка, да кажем, имам приятели, с които трябва да се видя. Още куп неща и в крайна сметка излиза така, че аз нямам време за себе си. И когато този период е дълъг и нямам това време да се отдъхна и да взема въздух, аз просто забравям къде съм, откъде съм тръгнал, на къде отивам и често се случва в такъв период от време, нали, да се отклоним от пътя, за който сме се запътили. И да, поправимо е, но понякога малко отнема време, докато човек осъзнае, че е в такова състояние. Въпросът е там да осъзнаеш, че наистина си поставен над огромен натиск и трябва да си кажеш, чакай малко, трябва да си почина. Имам нужда от почивка, заслужавам го и да. Вярно е. Изключително прави сте. Бърнаут е точно това, което ти описа дума по дума. Това не е просто момент, аз съм изморен. Това е момент, аз съм изчерпан, не мога повече. Обичайно повтарящи се неща, едни и същи, с липса на всякаква почивка. Но най-важното тук е да разберете, ти спомена, че е нормален бърнаут, за съжаление вече го приеме като нормален, но той много ни хъби. Това, което е най-важното, за да излезнем от него не се почива само този, който е заслужил. Просто отдайте нужната почивка на тялото и на ума. Както имате нужда от вода и от въздух, така тялото и ума имат нужда от почивка, за да могат да възстановят и адекватно да може да продължите напред. Предлагам да разгледаме и причината за бърнаута, именно това, че всеки от нас, дори да не си го признава, искаме да сме перфектни. То е просто заложено вътре в нас. Искаме да сме перфектни, искаме да си изградим един образ на перфектния човек, който всеки да вижда. Да, обаче това няма как да стане. Няма как да сме перфектни. Ние сме хора, ние грешим. Няма как винаги да знаем всичко. Няма как винаги да се представяме добре на тренировка, да се представяме добре на състезания.
добре на тестове. Няма как да стане това нещо, защото сме хора. И тук мога да задам въпроса, откъде идва този стрес, откъде идва цялото това натоварване? Постоянно чуваме, че трябва да бъдем повече, по-красиви, по-успешни, по-интересни. Социалните мрежи, училището и очакванията от близките ни често ни карат да вярваме, че не сме достатъчни. Аз съм съгласен с мнението на Памела. Все пак при всеки натиск идва от различни места, всеки има различни цели. При мен, например, повече идва от спорта, защото аз повече време прекарвам там, отколкото навсякъде другаде. И като пример мога да дам моментите преди състезание. Нали, обикновено всеки треньор мотивира състезателя си преди гонка, да кажем, преди самото състезание. И понякога мотивацията толкова много може да стане, че тя може да се обърне в натиск. И понякога близки хора, които имат значение в живота ни, както на мен, например, моят треньор в моя живот, техните големи очаквания могат да се преобърнат в натиск, както и доста често става в спорта. Знаеш ли, родителите, учителите, треньорите в случая, понеже говорим за спорта, всички те много често сте чували репликата "Аз искам най-доброто за теб". Повярвайте ми, като родител, като психолог, като учител, като всичко, ще кажа с две ръце, че те наистина искат най-доброто за вас. Проблема е тук при дадената информация и при получената информация. Това, което чувате вие, не е "вярвам в теб, ти можеш, Джан", а ти започваш да се спичаш, ако го разочаровам. Нали? Докато вие сте тяхната гордост, вие сте техните надежди. И на учители, и на треньори, и на родители. Вие не може да ги разочаровате. Една загуба не те прави недостоен за обичане. Това е много, много ключов модел и момент при абсолютно всички млади и не само млади хора. Страха от провал е, че вие си го привеждате. Всички ние си го привеждаме. Аз не съм достоен за обичане. А това не е така. Така че не се страхувайте от провал. Той ни изгражда като личност и ни прави по-силни. А когато те кажат "искам най-доброто за теб", вие го привеждате "не си достатъчно добър". Това не е така. Те наистина искат най-доброто за вас. Но много често и ние, родителите, и треньорите, и учителите, няма всеки път да ги изброявам, всичките ние, които мислим и ви обичаме и мислим за вас, ние наистина искаме най-доброто, но не всеки път знаем как да ви подкрепим и по правилния начин, за да се чувствате наистина вие в зоната си на комфорт. Някой път е приведено като натиск, наистина излиза като натиск. Да, има и случаи, когато родителите своите нереализирани детски мечти ги искат да бъдат реализирани от техните деца, което пък е тотално сбъркано, но все повече хората са осъзнати, все по-малко се допуска тази грешка. Натиска е от всякъде. Но защо не говорим за натиска от социалните мрежи, който е всъщност, там ще сложа на кавички на натиск, този натиск си го причинявате вие сами. Когато започнете да се сравнявате с някакви перфектни коси, перфектни очи, перфектното тяло, перфектният човек, той е по-красив, по-богат, по-успял, А дали е така? А за тези снимки, картинки и цялото това скролване, всъщност наистина какво се крие? Човек като мен и като вас, който също има проблеми, също има травми, също плаче, но той няма да снима този момент. Когато вие бяхте бясни и разплакани, кога вие си качихте селфи и го качихте в пространството и в профилите? Не. Всеки снима най-доброто, за да покаже колко е единствен и повторим. А нереалната самооценка и сравнение, това, което всъщност се превръща в последствие натиск, е, че вие сравнявате целия си живот, колкото и да не е съвършен, защото живота не е съвършен, не е необходимо да бъде такъв. Вие го сравнявате целия си живот с един кадър, който е извадка от друг живот. Но той не е реален. Това е просто един кадър. Може би е минал през филтри, през светосенки, а може би е просто поза за стани за снимка. Вътре, може преди 5 минути да съм ревала. Разбирате ли? Този натиск си го създавате вие сами. И не може да кажете, че е някой друг, но той е реален и е огромен. Това страшно много ви сдухва, колкото и на разговорен език да го казвам, демотивира. Тук най-правилното е
ние не можем да спрем да се сравняваме. Нали, това в никакъв случай. Това мозъка ни го прави, за да се ориентира. Не е лошо да се сравняваме, но е лошо, когато това сравнение ни кара да се намразваме, да се разочароваме от себе си. Защото в живота, мили млади хора, винаги ще има по-красиви, ще има по-млади, ще има по-богати, но не е важното да кажеш, нали, това, че тя е по-красива, не значи, че аз съм грозна. Това, че ти си по-успял в твоя спорт, не значи, че аз съм никадърна в следващия спорт или в нещо, в което, примерно, аз съм добра. Всеки си има своята сфера. И никой не е на 100% перфектен в всяко едно отношение. Всеки си има нещо, в което може да се доразвие, доизгради и да бъде по-добър. Добре, възможно ли е да използваме социалните мрежи здравословно и как да спрем да се сравняваме постоянно с хората? Разбира се, социалните мрежи не са наш враг. Там има интересна и полезна информация, която можем да научим. Има подкасти, има сбита предоставена много по по-лесен начин. Може да усвоим информация, да достигнем до такава, която на нас ни е необходима. А здравословното е, когато не се прекалява с ефирното време. Така смятам аз. Тъй като преди малко говорихме за сравняване, сега говорим за социални мрежи, мога да кажа моят трик, с който спрях да се сравнявам, тъй като преди имах един период, в който се сравнявах с абсолютно всичко, с социални мрежи, с приятели, с семейство, с всичко живо аз се сравнявах. И нещо, за което ми помогна, колкото и банално да звучи, просто отпоследвах профилите, които ме караха да се чувствам недобре, които Създаваха чувство за малоценност в теб. именно. Недостатъчно. Аз сравнявах най-лошите си черти с най-хубавите на някой друг. И очаквах аз да се почувствам по-добре. Очаквах те да ме мотивират, да ми кажат, давай, ти можеш. Да, обаче аз виждам, че те го имат. Виждам, че и аз не мога да го имам. И само единствено ми навреди това нещо, аз да се сравнявам с другите. Това е най-правилното нещо, което си направила. Това би било и моят съвет към всички зрители. Да, работи. Точно всъщност това е противодействието, когато вие започнете да се комплексирате, да изпитвате чувство за малоценност или да сте недостатъчни, следейки даден профил. Вече го изговорихме. Това е извадка, една малка частица от живота на човека зад профила. Но всъщност тя не е реална, защото и той е човек като нас. И него го боли, и той изпитва тревожност, и той има своите спадове и падения в живота. Така че да, просто спираш да следваш хора, които те карат да се чувстваш недобре със себе си. Добре, теб може да те демотивират тези примери в социалните мрежи, но при мен, например, точно обратно. Аз, например, когато видя, да кажем, примерно някой културист или някой модел, и при мен е точно обратното, защото аз започвам да се мотивирам повече на тях и започвам да следвам, може би, някои техни режими. Сега не е казано, че аз ще бъда като тях, но нали, просто, така да кажем, от кефа, мислейки си отвътре, че ще се получи нещо, нали, ще поне малко се доближи до техния резултат по някакъв начин, какъвто и да е. Мен това ме мотивира. Щом те могат, значи Щом те можеш и могат, ти. да, реално мога и аз, защо пък да не. Погледни го от тази страна. Например, те са спечелили състезания. Ти обаче не го печелиш и се сравняваш с тях. Ама те спечелиха, ама аз не го спечелих. Това няма ли някакси да просто да ти стане малко тъпо? Сега, например, тези хора... Вината не е в тях, Да, в хората, които следвам, че аз не съм спечелил състезанието. Може би някъде там нещо не ми е достигнало, може би има нещо върху което да поработа. Но тук най-ключовото е не да ти става само тъпо, нали, че си загубила, да седнеш да мислиш върху въпроса, а какво всъщност не ми достигна? Нали? Къде точно се провалих, за да натисна точно там, точно тази част да отработа? вярно е. Плюс това не говорим само за хора, които имат същите цели, да кажем, както ние, например, аз, ако съм каякар, аз не гледам само спортисти каякари, аз гледам и други, например, може да става дори за балет му, нали, всякакъв вид друг спорт, дори за храна и за готвене, каквото и да е. И именно поради тази причина аз просто наблюдавам начина, по който те са успели или поне са по пътя към успеха и
по начина, който го правят те. Аз също го експериментирам с моя живот. И да, може и да не стана точно като тях, но използвам ги, за да подобря моя живот. И ако не се получи, явно това не е добрият начин за мен. И по този начин се уча и пак е на моя полза. Съгласна съм, доста добър метод, бих казала. Чудесно е и двамата сте много прави в тази ситуация и много се радвам, че споделихте вашите гледни точки и опит, защото всъщност масово хората са различни хора, сме различни типажи, различни поносимост на стрес, стресоустойчиви. И точно това е най-важното. Тук е много важно да видим, че няма правилно, няма грешно. Когато на теб ти действа по-добре и ти си го доказала си, че това, което правиш, да ги отпоследваш е най-правилното, продължаваш да го правиш. Това не значи, че метода на Джан ще работи върху теб. Напротив, ще има пагубен ефект. И обратното, щом теб те мотивира, продължаваш да го правиш. Никой не е казал, че трябва да сме под щампа. Вие сте достатъчно цветни и пъстри, грейте с вашата светлина. Именно, различни хора сме, различни методи за всеки. Важен е крайният резултат. До сега коментирахме как социалните мрежи влияят зле върху нашето самочувствие. Нека сега коментираме как се изгражда самочувствие. Добър въпрос. Как се изгражда самочувствие? Всеки има някаква цел, за която се бори в живота и когато се постигат така наречените малки победи и когато ние ги оценяваме и в този момент започва самочувствието ни да се вдига, защото виждаме, че имаме напредък в пътя, който вървим, независимо дали е училище, спорт или каквото и да е. Например, когато се подготвим доста добре за някой тест, за матура, за каквото и да е, ние отвътре сме сигурни в себе си, че каквото и да стане, ние сме готови. Реално, каквито и обстоятелства да ни предложат, ние се справим, защото ние това самочувствие го имаме. Обаче, когато, да кажем, не сме учили изобщо, цяла година изобщо не сме барнали учебник. Ние отиваме на матура, отиваме на класно тест, каквото и да е, и отвътре сме си просто реално каквото и да стане, каквито и обстоятелства, нали, да ни предложат, ние няма да се справим. И това самочувствие го нямаме, защото ние не сме сигурни в себе си, дори не знаем какво ще направим. Същото е в спорта и според мен тези малки крачки трябва да ги оценяваме, за да може именно да изградим малко самочувствие и така постепенно и то започва да се вдига и вече стига до една степен, в която това е. Тоест, това, което казваш, е, че за да поставиш основите на това да имаш самочувствие, е да полагаш някакви усилия за да постигнеш това, което наистина искаш. Вярно. Абсолютно е така. Самочувствието не се постига с лайковете, които сме събрали под онази извадка от снимка в социалните мрежи. Тя се изгражда с малките вътрешни победи, както каза и Джан. Всеки ден може да е малки крачки, но това е надграждане и става едно стабилно самочувствено с покритие. Когато се научим да поставяме граници, да казваме не, без да ни е страх, че ще бъдем отхвърлени, когато се справим с нещо трудно, когато се изправим срещу страховете си, когато претърпим поражение, не си взел първото място или не си изкарал шестица на изпита, за който много си учил, да не се демотивираш, а да намериш силата да продължиш отново и отново. Ето това те прави стойностен човек и изгражда самочувствието в теб. Именно в момент, в който ти се провалиш, трябва да се сетиш за това колко усилия си положил. За това, че ти можеш да го постигнеш, просто сега не е бил момента. Моментът ще дойде, когато му е времето. И усилията, които си положил, не са напразно. И именно тези усилия са ти дали самочувствието. За това, че можеш да го постигнеш просто в правилния момент. Аз лично точно в това вярвам, че ако нещо не се случи, да не бързаме да дигаме бялото знаме на поражението, а наистина да помислим, а защо не се е случило? Всъщност, дадах ли всичко от себе си? Има ли още нещо да направя? И ако е имало, то ще го направя, за да може следващия път да се случи. А ако съм дал всичко от себе си, значи не е било моето, не е било точния момент, значи нещо по-хубаво предстои. И ако се беше случило това, то нямаше да срещне по-хубавото.
Така че важното е да бъдете много положителни и позитивни. Животът е прекрасен и ви се отварят много врати. Но ако се погрижите за това, нали, без да се потрудим, няма как да се случат нещата. Защо толкова лесно се влияем и трябва ли да се влияем от чуждото мнение? И тук може да се каже, че толкова лесно се влияем, защото отсъства самочувствието ни. Нямаме самочувствие. И двамата сте много прави, защото ние се влияем от чуждото мнение, защото ни е страх дали правим нещата правилно, правилния избор, дали говорим правилно, как другия ще го приеме. Страх ни е от отхвърляне. Това се корени от хорското мнение, страха от хорското мнение, страха дали ще получим тяхното одобрение или не, това се корени в това дали се влияем от чуждото мнение. От чуждото мнение се влияем, защото ние не знаем кои сме. Ако аз знам коя съм, какво представлявам, кои са ми силните страни, кои са ми лошите страни, да, ще чуя чуждото мнение, но всъщност то няма да ме разклати толкова много, защото аз знам коя съм. И когато си знам, примерно, слабите страни, ще работя за да ги доусъвършенствам, да ги доизграда, а когато си знам силните, ще работя още повече, за да станат още по-силни. Всъщност, то е навързано абсолютно всичко. Това води до самочувствие и до... много е важно да кажем до реална самооценка. Нали? Защото ако, както казваш, ти не си учи и отидеш на изпит, каква самооценка имаш? Нали? Ти не си бар на учебника, на какво основание ще имаш самочувствието, че имаш знанията. И обратното, когато непрекъснато чета, непрекъснато хода на симпозиуми, непрекъснато хода да се образовам с курсове още, въпреки че имам знанията. Аз искам още и още, защото винаги има какво да се научи. И тогава всяко едно нещо, което правят, то доизгражда моето самочувствие. И следващия момент, че някой коментира мен, всеки е свободен да говори каквото си иска. Но аз знам коя съм и знам какво мога. И тогава няма как този човек да повлияе негативно на самочувствието ми. Разбирате ли? Всичко е навързано. Страха от отхвърляне и това какво ще кажат хората, защото когато ние не знаем кои сме, тогава ни е важно хората с какви очи ни виждат, нали? През техния поглед как изглеждаме. Докато когато знаете кои сте, на вас не ви по какво мислят хората. Външните хора. Нали? Най-близкия кръг, разбира се, че винаги трябва да се допитвате до тях. Родители, половинката, братя, сестри, те няма да ви подведат. Когато имаме проблем, ние обикновено имаме избор да го споделим на наш близък приятел и имаме избор и да отидем на психолог. И каква е разликата между тези две неща? Въпросът ти е много хубав. Приятелите са нещо важно и ценно. Те са важна част от нашето ежедневие. Приятел е човек, който ще бъде съпричастен, може да си споделяте, може да те подкрепя, може да те гушне, да си поплачете заедно, да се посмеете заедно, но той е пристрастен. Тук идва вече разликата с психолога. Психолога е човек, който има знанията и уменията как да разговаря с вас. Отново ще получите тази подкрепа и ще получите едно безопасно поле, в което вие може да говорите за всичко, без да се притеснявате, че е правилно или грешно. Без да се притеснявате, че някой ще ви се присмива. Психологът е този, който ви помага да разберете начина, по който реагирате, да си разберете травмите, в дадени ситуации защо реагирате по този начин, защо повтаряте едни и същи модели. Помага ви да преминете през трудностите по най-правилния начин. Помага ви да намерите в себе си силата и ресурса как сами да се справите. А той просто ви подкрепя в този процес. Не решава проблема ви. А приятелят е пристрастен. Колкото и да ви обича, колкото и да ви подкрепя, той винаги ще бъде съгласен с вас и няма да може безстрастно да ви даде мнение и да ви насърчи да решите проблема. Тоест, психолога ще ви приземи, но в същото време ще ви каже къде е проблема и ще ви каже начин да го разрешите. Ще ви помогне да стигнете сами до извода къде е проблема. Неговата работа не е да ви каже какво да правите и точка по точка как да следвате. Заедно ще преминете през този процес. Заедно ще, провокирайки ви с въпроси в процеса на работа, вие сами от вас ще излезне прозрението и то даже по време на консултация много интересно в момента на разговор и човека в един момент така: да,
Нали, стига до извода нещо, което му е било пред очите, което го е знаел, но казвайки го той самият, той всъщност осъзнава, че проблема винаги е бил пред очите му. И да, заедно намират, психолога му помага да намери ресурса как да се справи сам с проблема. Кое е най-правилното? Разглеждат го от всички краища. Монетата винаги има две страни. Никога не е само една гледната точка. И заедно търсят решение. Говорите за срещи при психолог. Когато вие самата сте психолог, ходили ли сте някога при друг психолог? Да. Абсолютно да. Не само, че съм ходила, ами то е и задължително, здравословно е. Психическата хигиена е изключително важна. Вижте, аз съм психолог в кабинета. Аз работя и в училището като психолог и в кабинета, но всъщност извън работно време аз съм Сияни Петкова. Аз съм човек с нищо по-различно от всички вас. Аз имам своите травми, аз имам своите чувства, своите пикове, своите спадове, емоции, проблеми, с които трябва да се справя. С нищо по-различно от обикновения човек. Да, наясно съм какво всъщност се случва, но аз всъщност имам нужда от подкрепа и от адекватно мнение в този момент. Това един силен човек, един човек, който помага като психолога или един възрастен човек, не значи, че няма нужда също да поговори с някой от подкрепа в даден момент. Това не ни прави слаби. Това ни прави зрели и адекватни да осъзнаем, че ние също трябва да се погрижим за менталното си здраве. Какво бихте казали на един човек, който има нужда да сподели, обаче го е страх, че хората ще го помислят за слаб? Напълно го разбирам. Страхът е много силно чувство и страхът идва от това, че ще бъде осъден. Но истината е, че човек, който е стигнал до извода, че има нужда да поговори с професионалист, това не само, че не е слабост, а това е зрялост и вътрешна сила. Защото направи ли крачката, той вече половината проблем е решен. Да, обаче има случаи, в които родителите на даденото дете или нямат финансовите средства, или казват на детето, ти нямаш нужда от психолог, нищо ти няма, нали, само ще се оправиш. В такива случаи, как може човек сам да си помогне? Тук е много важно да разграничим, че всъщност да, има достатъчно литература образователна, има книги, има подкасти, има и други възрастни хора, природно интелигентни, житейски интелигентни, с които може да поговорите. Много е важно обаче да разграничим две неща. Ако нещата са просто натрупан стрес, нали, лека тревожност, тогава да, може да има самопомощ, нали, да си направите, сам да си помогнете. Но ако нещата са излезнали извън контрол, както по-рано споменахме, нали, стрес, безсъние, или не иска да спи, или спи прекалено много, или не се храни, нали, когато вече говорим за близо до депресивно състояние, когато говорим за паникатаки, когато говорим за вече физическата проява на психическата нестабилност, тогава апелирам да се потърси професионална помощ. Вариантът сами да си помогнете, разбира се, че има такъв, освен както вече споменахме, това са книги, това са подкасти, това са достатъчно литература. Вариантът е да се образовате, да се самообразовате, да се самоусъвършенствате, разбира се, и неща, които ще ви се сторят на пръв поглед елементарни, но повярвайте ми, те имат огромно значение. Сънят е базово. Този мозък трябва да почине. Ние, ако го спържим, той няма да работи в наша полза. Така че отделите достатъчно време да се наспите, да се храните здравословно, пиете повече вода, заобграждате се с хора, които са не вечно мрънкащи и недоволни от живота, които вибрират на вашите чистоти, които са също толкова влюбени в живота и в спорта. Спортувайте, с две ръце съм. Това страшно много се грижи, освен за вашето ментално здраве, също така и за вашата физика. Млади хора да изглеждат прекрасно, какво по-добре от това. Разходки сред природата. Всички тези базови неща, ако ги правите и се грижите наистина за себе си и продължавате непрекъснато да надграждате и да образовате себе си, надявам се, че няма да се стигне до нуждата за психолог. Добре, след толкова сериозни теми е време за нещо малко по-различно. Сега е време за играта Мит или истина. Правилата са тези. Водещите казват твърдение, психологът казва мит или истина и после обяснява накратко. Като първи въпрос
Може да го дадеш ти. Добре. Ако си силен човек, не трябва да имаш тревожност. Това е мит. Силните хора също са просто хора. Те също имат своите ежедневни битки, които водят. И да, тревожността не избира силни или слаби. Тя е за всички ни. Въпросът е да се справим с нея адекватно. Добре. А социалните мрежи могат ли да влошат психичното здраве? Определено да. Казахме, ако се сравняваме, така както малко по-рано говорихме, и това сравнение влияе негативно върху нас. Ако го използваме в ограничено време и за да се информираме и да надграждаме себе си, тогава е здравословно. Да говориш с психолог означава, че имаш сериозен проблем. Да говориш с психолог значи, че това, разбира се, е абсолютната лъжа. Да говориш с психолог значи, че ти си достатъчно зрял, достатъчно осъзнат, достатъчно емоционално интелигентен, за да си наясно, че не винаги в живота можеш да се справиш сам и ти е нужно да говориш с човек, който ще те разбере и ще ти помогне адекватно. Сравняването с другите е нормално, но може да стане вредно. Абсолютно да. Сравнението с другите е нормално и да, може да стане вредно, когато това влияе негативно на нашето самочувствие. Добре, а какво мислите за израза "ще ми мине само, не е нужно да правим нищо"? Ще ви мине само, ако е нещо моментно, ако е просто лош ден. Ако е състояние, което продължава седмици, месеци, не, тогава няма да ви мине само и вие трябва да се погрижите за вашето здраве. Психичното здраве няма нищо общо с съня, храната и движението. Абсолютно лъжа. Психичното здраве е в резултат на всичките тези неща, които ги изброихме. Тоест сънят, спорта, приятната компания, приятните разговори, самосъвършенстването, всичко това влияе положително на психичното ви здраве. И последен въпрос. Какво бихте казали на човек, който ни гледа в момента? На всички ваши зрители искам да кажа, че е изключително важно да се грижат за менталното и за физическото си здраве. Искам да ви кажа нещо. Обичайте се. Разберете кои сте. Уважавайте се такива, каквито сте. Вярвайте в себе си. Не спирайте да се борите. Не се спирайте пред провала. Непрекъснато се предизвиквайте. Мечтайте. Развивайте се, образовайте се, обичайте си семействата, уважавайте ги. Те са хората, които винаги ще бъдат за вас и зад вас. Благодарете всеки Божи ден за нещо, защото все има за какво да благодарите. Наслаждавайте се на живота, на дребните неща. Бъдете най-добрата версия на самите себе си и бъдете най-добрия си приятел. И помнете, да се грижа за себе си не е егоизъм. Това е отговорност към живота, който ти е даден. Благодарим ви, че изгледахте нашия епизод и ако ви е харесало, може да ни последвате в TikTok и Instagram, Гласът на младите.